трети най-добри сме без спор. Господин Георгиев, той е много строг, но ни учи мъдрост. Стъпка по стъпка, господин Тошев пък е много як. С него смях и игри за всеки миг. Трети ние сме сила голяма. С господин Георгиев и Веско Тошев учим и играем, нямаме умора. Трети най-добри сме без спор.